Ναι. Και που μέρκανε 2020 και ο ενώ. Γεωργή Βενός, 2020 και ο ενώ. Ναι. Εδώ θα βγει προστοιάνε το. Οπα. Μπρε. Дай сега дъщината на кутията. Обратно. Е, така ще е по-лесно. Да. Ще го слагам долу. Да, 60. Даже още нагоре, от началото на халката. Да. 61 е. Да, 61, толкова. Да. Добре. Като го пусна таймера, имате 10 секунди. Вече как си избират? Просто един като свърши, 10 от земята го взима на другия. Хара летката, да. Готови? Три, две, едно, дай! Right.
house every single day. Yeah.
Раздишай пол. Дай последно, айде! Давай,